чувстваме се на място, определено на място. Очаровани сме, града е хубав, настанени сме добре. Това е една нова сцена, на която също бихме искали да видим какво се представя, какви са нашите възможности, къде стоим ние в тази програма, класация, като една първа стъпка. Какво ви доведе тук? Желанието да се запознаем и с други почитатели на българския фолклор, да покажем какво сме научили през целогодишната ни работа и любовта към фолклора най-вече. Чувстваме се много добре. Ние в Велико Търново много харесахме там организирания фестивал и когато получихме препоръката за участие тук, веднага решихме, че ще дойдем и дойдохме. Много се радваме, много ви благодарим за всичко. Большое спасибо. Голямо благодаря на организаторите, на Калян Николов за поканата за този фестивал. Нашата асоциация за четвърти път представя участници на този форум. Аз се явявах и на другите шампионати тази година, на Балканския шампионат и на Националния шампионат. Това е третия шампионат за това лято. Да, европейски. Много добри впечатления имам, много ми хареса. За първ път участваме в Европейски шампионат. Може да кажем, че организацията на фестивала е страхотна. Приети сме така много добродушно от всички, като започнем от организаторите, журито, зрителите и гостите. Организацията на шампионата е великолепна. Тук сме за шести път. Ние винаги сме с вас. Какво ви доведе на Европейския шампионат? Предишните хубави спомени. Организацията е блестяща. Художественото ниво е високо, а спомените са незабравими. И още нещо, докато ви има, няма да престанем да идваме, просто защото с една дума казано ни харесва. Безкрайно много. Добър вечер, дами и господа, уважаема публика, скъпи гости и участници. Посрещаме ви с добре дошли тук в амфитеатъра на Стария Несебър. Градът е един от най-древните градове в Европа. В днешно време се слави със своето архитектурно и историческо богатство. Именно на това историческо място тази вечер се провежда официалното откриване и първия концерт на 8-то издание на Европейският шампионат по фолклор Еврофолк. И тази година домакини на форума са Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Шампионатът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Уважаеми дами и господа, помогнете ми с вашите аплодисменти да поканим на сцената господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Господин Вълко Любенов, вице-председател на комисия номер 6 за фолклорна музика и танци към ИОФ ЮНЕСКО. Имам удоволствието да ви представя и журиращата комисия. Председател на журито маестро Георги Янков, музикален специалист, и членове господин Валентин Халваджиев, хореограф, и госпожа Марияна Нуцова, сценарист и режисьор в Еврофолк ТВ, медиен партньор на музикалния форум. Уважаеми дами и господа, 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк има конкурсен характер и участниците в него ще се състезават за редица престижни отличия, бронзови, сребърни и златни медали. Най-добре представилите се състави ще бъдат отличени с номинация Златен Орфей за Гран-при на шампионата,
Големият победител ще получи премия от 1000 евро, осигурена от организаторите. Съставите ще получат и точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Уважаеми зрители, уважаеми участници, горд съм, че мога да поздравя всички участници и зрители на Европейския шампионат по фолклор. Искам да пожелая здраве на всички, най-важното. Откривам официално 8-то издание на Европейския шампионат по фолклор, Еврофолк. Да ви е честито, да сте живи и здрави. Благодаря. Благодаря на господин Николов. Нека си пожелаем и това издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк да се превърне в ярко доказателство за позитивния дух на фолклора. Много сме щастливи. Не за първи път взимаме златен медал, но всеки път се радваме като за първи път. Като се обличем носиите, ставаме по-млади. Носиите са си наши яркешки. Напредено, боядисано, изтъкано, ушито, риза с поли. Това е врахан. Крива престилка. Дубли, връх алтани, валата отдолу, забранена. Това е ръченик-пулиник. И плитките, ето ми. Плитките отзад, това са си моите плитки. Успяхме да участваме в шампионата цели 3 дни. Успяхме да представим различна програма от различни жанрове. Изпълняваме традиционна музика на Япония от епохата Едо. Като цяло, нашия основен репертуар е насочен към 18 век. Изпълняваме и светска и духовна музика, музика на монасите. Радостен съм, че получихме медал точно тук в България. Обичаме България много. Не го очаквахме, но е много приятно. Много хубави впечатления имаме, много е интересно. Има дни, в които не участваме, но идваме да послушаме, защото да чуеш толкова музика на живо на едно място, това е чудо. Сме щастливи. Още повече, че току-що получихме златен медал и 2 сребърни. Много сме доволни, нали? Да. Залагаме на обичани, популярни песни, по-ритмични, песни, които се харесват от всички. Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Певица. Този медал радва ли те? Да. Защо? Защото съм победител. Те плачут.
плачат от тебе, момците питат за тебе. След златния медал, естествено, се чувстваме много удовлетворени. След 3-годишното участие, ето, резултата е на лице. Получихме високата оценка на журито, за което изключително благодаря. Изключително благодаря и на организаторите на Европейския шампионат. Всичко е точно организирано по време. Много сме доволни. Се стига до златото. Много трудно. Много труд. Миналата година за много маничко не ни достигна. До сега се сребърни медали сме получавали, сега златен и сме много щастливи. Какви песни изпълнихте? Стари песни, които са ги пеяли нашите баби, по жътви, по седенки. Може ли да определим тези песни като песни на ходките? Само ваши, издирени от вас? Точно така. Това са само наши песни. Пеяни от нашите баби, пребаби. Точно и така ги пееме, какво те са ги пеяли. Постале коро. Тази година в Еврофолк представихме Лили Тиян, наша арменска певица, която спечели златен орфей и златен медал. Стана шампион на Европа. Спасибо всем организаторам. Я очень рада. Благодаря на организаторите. Много се радвам, че участвах в този фестивал и благодаря на всички, които са ангажирани с организацията му. Щастлива съм! Аз съм автор и изпълнител. Пея академически вокал и фолклор. Тя е носител на няколко гран-при от международни конкурси в Армения, Италия, Испания, Грузия и в България. Има 4 купи гран-при и 6 златни медала. Първи места на световни форуми. Она закончила консерваторию. Завършила е консерватория и сега преподава. Вече има свои ученици и вокалисти, които постепенно ще представяме и тук и ще участват в фестивалите на ЕАФ.
Всичко беше много добре организирано. Ние не сме за първи път тук. Всяка година е все по-добре и по-добре. И дай Боже, участниците в шампионата всяка година да стават все повече. Желаем много успехи на фестивала, на организаторите, на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и на нейният президент Калоян Николов. Златния Орфей. Да! Какво означава за вас? Означава, че сме се справили добре, че журито ни е оценило добре, че са оценили труда на хората, които отделят от времето си, за да дойдат в репетиционната зала. И най-важното, аз вярвам в тях, те са много позитивни хора. Кога е създаден състава? 2010 октомври месец от Валери Вълев. И 2013 клуба от Победа се преименува на Валденс Победа в негова памет. Показахме хора от Добружанска етнографска област, от нашата Северняшка област, показахме от Пиринска област. Едно от най-емоционалните участия на клуба е в Берлин, на голямото хоро, където е Елица Пя. Пътували сме в чужбина, в Гърция, в Румъния, в Македония. В България сме имали доста участия. Последно сме тук. За първи път участваме в този формат. Прекрасни са ни впечатленията. Доволни сме от всичко. Благодаря. Ще участваме и за в бъдеще в този формат. Истински се надявам. Благодаря. И успех в крайното класиране. Благодаря. Благодаря ви. Първи път сме номинирани. До сега печелили сме в световния шампионат 3 златни и 1 сребърен медал и златен на балканския шампионат. Но за първи път сме номинирани за голямата награда, което направи много щастливи. Танцовият състав е създаден 1886 година. От тогава до ден днешен много изяви зад граница, в България, много фестивали, много награди. Тази година се представихме с два емблематични танца. Единият е еркечки танц на Маргарита Дикова, а пък вторият е тракийски танц по моя хореография, типичен за нашия роден край – Харманли. В танцовата школа към читалището има много деца, над 70 деца, имаме танцови клубове за хора, имаме и танцов състав хорищенци. Също така детски танцов състав Хорищенче, малките деца, танцори порастват и се качват горе в ансамбъла. И затова имаме винаги млади и много добри кадри. Знаете, Европейския шампионат и като цяло шампионатната система е основана изключително на състезателния принцип. Вие как приемате тази идея на организаторите по този начин да построят система? Това е много хубаво и ние също я приемаме много сериозно. За нас всяко едно участие е много важно и много сериозно, с специфичния костюм, за танца, който танцуваме, с настроението, с грима, с усмивката и с сърцето, с което танцуваме.
нашия художествен ръководител е Борислав Ковачев. Той работи от близо 10 години с танцовия ни състав. Най-малка възрастова група от 3 до 9 години, до, можем да кажем, хора, които са вече на 55 години, което е много похвално, че от най-малки до най-големи всички танцуват и се изявяват. Челопече е около 1200 души. Това е малко населено място, но там се опитваме да запазим българските традиции. Младежкият танцов състав е създаден преди 20 години. Тогава, като всяко начало, е било много трудно на тези, които са били преди нас. С течение на времето нещата са се развивали, труд и постоянство сме вложили, както се казва, и нещата се получават. Старопланински събор спечелихме златния медал, участвахме в Шопски нани, спечелихме също медал и специалната награда на публиката. Участвахме в Хисария Еврофолк Жива вода с малката ни възрастова група, където и също спечелиха златен медал и ние жените също спечелихме златен медал. Имаме много участия в Европейския шампионат, участваме за втори път с този танцов състав, като първия път спечелихме златен медал, а сега и златния орфей. Това е награда за целият труд, който полагат и те, и хореографа, а и всички ние, които сме около тях. Това е голямата награда, за която сме работили цяла година. Пожелавам успех на фестивал и нека има повече такива фестивали в България. Децата са много щастливи, защото те не очакваха тази прекрасна награда. Много са щастливи, много са развълнувани. Разкажете ни за Коклер, кога е създаден? Коклер е та проект. Коклер, това е проект, мой проект. Подкрепя ни Министерството на културата в Турция. Проектът е основан на народната култура. Традициите са живи и нашите деца ги поддържат. Те не забравят културата на своите предци. В Турция са събрани много култури. Днес децата танцуваха кавказски танц. Тази култура е жива в Турция и децата винаги са танцували с удоволствие кавказски танци. Те показаха и културата на Черно море, която съдържа и българска, и турска, на хората, които живеят на Черно море. Изразяват се всички чувства в този танц. Децата показаха вчера и културата на Егейско море. Танцуваха хармандали чукертме. Искам да посъветвам съставите от целия свят да дойдат тук и да се представят. Когато хората преживяват отново и отново своята култура, културата на своите предци, тази култура живее. И нека всички да дойдат и защо не всеки месец тук да има такова красиво събитие. Дошли в България, щастливи ли сте от голямата награда? Разбира се, щастливи сме за наградата. Всички деца се радват.
Аз съм директора на ансамбъла Давид Маткава, а това е художественият ръководител Омар Курава. А това са нашите деца и вие видяхте нашите танци. Децата са общо 67. Състава е млад. Сформирахме ансамбъла преди 5 години. Това е тяхното първо мащабно излизане зад граница. Много сме доволни. Много е трудно да се учат грузински танци и това, което направиха децата за тези 5 години, това е голямо постижение за тях. И видяхме резултата. Децата от вокалната група се обучават от 3 години. Това е първият ансамбъл в Грузия за песни и танци. Детски ансамбъл за песни и танци. Какви инструменти използват? Чонгури, пандури, доли, саламури, дудуци, чипони. Имаме много и различни инструменти. Децата се учат на всички тези инструменти. Всички са традиционни. Искам да благодаря на директора на този фестивал, защото всичко е много добре организирано. През цялото време нямаше никакви проблеми. Децата са много щастливи. Благодаря на всички. На всички, които работят за организацията. Отличие. Ами разбира се, това е 60 годишен ансамбъл. Ансамбъл е създаден преди 60 години в моето родно село Елшица, създаден от моята леля Мина Шулекова. Ръководител на оркестъра е бил баща ми Георги Минков и цели семейство имаше в този ансамбъл. Обичая по сирни заговезни. И ние представихме момента, когато се връщаме от гостите. Яли сме, пили сме, веселили сме се. Леки после сме си казали, прошка сме си взимали от всички. И вече отиваме на Мегдана за последно. Играем, защото повече от сега нататък до Великден няма пеене, няма игри. Покерите какво е задължително да има? Задължително са с такива маски от овчи кожи. И с кучияк с чергило завита, и с много звънци, чанове, хлопки. Да, търчат и селото, всяка къща ги очаква с нетърпение и ги даряват за здраве на селото, за здраве на домакинството. По професия аз съм хореограф. Завършила съм първия курс на Държавно хореографско училище. 40 години бях окръжен методист по танцова самодейност и същевременно отговарях и за всички състави за автентичен фолклор. Вокът Пазарджик. Оттам дойде и огромната любов към автентичния фолклор. Да полегнат жиманите, да полегнат житата! Моя трудов стаж, такива образци съм събрала около 15 000 хора, обичаи, песни въобще, танци, на които предстои издаване. В 12 тома ще ги издадем най-скоро време. Уважаема публика, скъпи гости и участници, започва церемонията по официалното награждаване на номинираните за Гран-при Златен Орфей състави от 8-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. След 5 концерта, с оспорвана надпревара, журиращата комисия номинира 7 фолклорни състава.
Гласуването се проведе по три критерия – сложност и качество на изпълненията, визия и сценично поведение. Официалното награждаване на номинираните състави започва с връчването на специалните награди на форума. Първата от тях е специална награда за най-малък участник. Това е Арина Мамуладзе от ансамбъл Хикхани Батуми Грузия. Тя е на 6 години, ще получи своя диплом от господин Георги Янков, председател на журиращата комисия. Преминаваме сега към връчването на специалната награда за качество на изпълненията. Тази награда журито е отсъдило за танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство, село Челопеч, област Софийска. Наградата връчва господин Валентин Хълваджиев, хореограф в журиращата комисия. Третата специална награда е за комплексно представяне. Нейн носител е Лили Тиян от Ереван, Армения. Младата певица участва в първите дни на шампионата и вече отпътува за родината си, но наградата ще й бъде изпратена. Аплодисменти и за Лили Тиян, която не е тук. Уважаема публика, сега преминаваме към обявяването на специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАП. Честта да бъде нейн носител има фолклорен клуб Валденс Победа Велико Търново, България с ръководител Татяна Вълева. Дипломът връчва господин Калоян Николов, президент на ЕАП. Продължаваме сега с обявяването на следващото специално отличие. Специален диплом отсъжда и основният медиен партньор на Европейския шампионат по фолклора Еврофолк. Наградата получава танцов състав Курищенци към Народно читалище Дружба Хармали, България, художествен ръководител Галина Христова. Като представител на телевизията наградата връчва госпожа Марияна Нуцова. Време е да научим и резултатите от крайното класиране. Третото място на шампионата е за фолклорен ансамбъл Звездица Звездогрейница към Народно читалище Васил Левски, село Елшица, община Панагюрище, България. Веселина Гиздова е ръководител на формацията. Съставът печели бронзовия медал на шампионата, както и бронзовия орфей. Наградите връчва господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Втората позиция в крайното класиране журито определи за хореографския ансамбъл Коклер към Министерството на културата и туризма Измир, Турция. Художествен ръководител на състава Наталия Улуташ. Съставът получава сребърния медал на шампионата, сребърния орфей и титлата абсолютен вице-шампион за 2016-та. Получават и подарък за спомен от България. Очакваме ги отново. Първото място на 8-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк е за детски фолклорен танцов ансамбъл Хихани Батуми, Грузия! Художествен ръководител Омара Корава. Златният медал на шампионата. Титлата абсолютен европейски шампион за 2016-та. И златния орфей връчва господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАП. Господин Николов връчва и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Състава получава и подарък от България,
за спомен. Очакваме ги отново. Искам да изкажа своята голяма благодарност към организаторите на шампионата. Благодаря и на всички участници в фестивала, от най-малките до най-големите. Благодаря на всички за всичко! След церемонията по награждаването, честа да закрие официално тазгодишното издание на Европейския шампионат има господин Калоян Николов, президент на ЕАП. Изключително съм щастлив на тази сцена да видя толкова радост в очите на победителите. За мен всички участници в този шампионат са победители, защото те носят душите на своите предци. Искам да благодаря на участниците, искам да благодаря на домакините, искам да благодаря на организационния екип, който успя да организира един перфектен фестивал, който да могат всички участници да покажат своите възможности. Изключително се радвам, че имаше такова високо художествено майсторство, показано на сцените на 8-то издание на шампионата. Европейският шампионат по фолклор е първият шампионат, който започна историята в шампионатната система на Европейската асоциация и на Световната асоциация за фолклорни фестивали. Изключително се радвам, че тази инициатива придоби огромна популярност. Има вече национални шампионат, балкански шампионат, европейски световен шампионат. Доста държави започнаха да провеждат свои национални шампионати. Една много хубава основа дадохме за следващия 9-ти европейски шампионат по фолклор. Обявявам 8-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк официално за закрито. Да ви е честито! Да сте живи и здрави!